Айде, че свършва времето, той ще само трябва. Така, какво можем да направим от този контрол? Значи, първото, което искам, контрола, спокойно пичо, пътни се и така нататък, няма да се бирам. Така, значи, взел си такъв контрол. Ако прехвърлиш ръката от тук, минаваш към 7 звезди. Значи защо? Виж, аз тръгвам към него, виж, его, той дори да ми блокира, той ще ми блокира с ръка. С червено петно в ръка. Това е класическия, да, който вече 16 пъти го учим. И раз, нали, два, три. Така, той може и друго да предприеме, но това са едни други види. Значи, когато си в този контрол, застани първо срещу мен, не отклони се тънеш. Така. Значи, както говорихме, мога да премина в... Виждате, къде държа? Затова той пада винаги. Това е контрол, къде ще държа го за лаките, едновременно удрям с такова. И едновременно в момента на удара. Правя и рикшеджета. Именно затова той пада. Така, значи от този контрол може да минете така. Нали? Аз съм застанал тук. Искам да влезна за игла на дъното на което. Пак ще обърна от тук. Ще щупа крака до кръг. Отвори малко по-така. Така. Разбрали, Ангел? Да. Значи, раз, обръщаш, два, виж, тук прихващам. Значи трябва да работят синхрон, това е идея. Всички